Схемата «Младежка заетост» дава възможност на работодателите да наймат младежи в две основни направления – стажуване и обучение по време на работа. При стажуването работодателят или определен от него служител изпълнява ролята на наставник на наетия по схемата «Младеж». Ще бъдат покрити разходите за възнаграждение в размер на минималния осигурителен доход, здравните и социалните осигуровки на младежите за срок от 6 месеца и евентуално осигуровки още 6 месеца. При обучение по време на работа работодателят или определен от него служител изпълнява ролята на наставник. Поемат се разходите за възнаграждение на наетото лице в размер на 90% от минималната работна заплата за страната и разходите за здравни и социални осигуровки за срок на обучение. Повече информация може да намерите във всяко бюро по труда.